sen. Кода говорим, аре, за ляп пари няма. Болна деца има. Разбрали как? Да. Ето, за дървата даде ми Октай Шериф пускат дървана. На мен, на Тошко, на Емил, военен пенсионер, дъщерята ми 2 години, 9 месеца пенсия. Параланов зарад нас доди. А ти за кой гласува на избори? Кой? Ама кой да гласува? Ами кажи. Сергей Станишев сама направи. Параланов пред мене, той лани 7 април тук ли? Добър ден, аз турат не знам. Само снимките. Колко пъти отиде мене каза така. Баба Райна, познали кой? Мога нова, да не викам педарас Песков. Това говоря съм. Сергей Станишев. Тамам отвори вътрешна врата да знае. Господин Сергей Станишев, може ли? Може, баба Райна, погърна ме сулова. 1000 пъти пишман съм я с тебе, защо не си. Барак Обама телефона ми, сестрата. Барак Обама? Да. Лани е нова година иска. Но отиди. Та месеца беше болницата. Понеделник и влизам. Вторник, среда, четвъртък. Обаждат телефон, София обаждат на дете майка на болница. Коя болница? Първа градска. Дигат телефон на Обама. Доктор Спасов. Те така списа. Абе, доктор Спасов, защо ме списаш? Лекарска даваш, инжекция биеш на градската, да? Защо не е система? Пускам тебе малко да почиваш. Петия ден ми списва. Събота месеца, неделя първи. Не, неделя първи, понеделник, втори. 3 март чукат ми вратата, 4:30. И гледаш баба Райна, искаме за София, или 8:30 или 10 часа рейса до Търмонсия. Ядене пиене, обичаш, после баба. Това е. Да, не сестра. Мене е телефона на сестрата и се казва. Как се казва?